Уважаеми клиенти на Modernx, първо искрено ви поздравяваме за вашата нова година. Имате последен шанс да се възползвате от старите ни цени преди да се подновят. Нашият магазин е отворен и всички наши продукти, които са изложени, ви очакват. Старите цени и кампании продължават до края на месец януари. Търсите мебели, които съчетават стил, качество и комфорт? Нашият мебелен магазин Modernx е вашето идеално решение. Предлагаме богат избор от модерни и класически мебели, които ще превърнат дома ви в уютно и елегантно място. От луксозни дивани, функционални трапезарни маси до удобни легла и практични гардероби, имаме всичко, от което се нуждаете, за да създадете интериор по ваш вкус. Работим с висококачествени материали, за да гарантираме дълготрайност във всяка мебел. В нашия мебелен магазин ще откриете не просто мебели, а решения, които вдъхват живот на вашия интериор. Нашите консултанти са винаги готови да ви помогнат с персонализирани съвети, за да намерите идеалното решение за вашия дом. Освен това, предлагаме гъвкави условия на плащане и доставка, за да направим покупката ви лесна и удобна. Не пропускайте нашите промоции и отстъпки. Обзаведете дома си сега на невероятни цени. Заповядайте в нашия мебелен магазин или посетете онлайн платформата ни, за да разгледате най-новите предложения. С нас мечтаният дом е само на една стъпка разстояние.